Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Георги Ангелов пита дали има възможност Мишлен да се върне в Формула 1, както и да се възобнови зареждането на болидите по време на състезание, тъй като тези два фактора ще направят определено борбата много по-интересна. За съжаление, според структурата на спорта в момента и подписаните договори, според посоката му на развитие от последните години, за сега, в близко бъдеще, не се очертава перспектива да има повече от един доставчик на гуми в Формула 1, а този доставчик за момента, а и в близко бъдеще, според договорите, е Пирели. Така че Мишлен може би ще се върне в спорта тогава, когато вече има една още по-цялостна промяна в организацията на състезанията, в организацията на техниката, в структурирането на самите автомобили. Всички тези въпроси предстои да се решават в следващите 2-3 години, защото след 2020 година Формула 1 може би ще има вече малко по-различна физиономия, по-различен формат на състезанията, на колите, на всичко останало. И аз не бих си изненадал, ако в някакъв по-късен етап отново се върнем и към различни доставчици на гуми, към борбата в тази посока, която винаги е правила състезанията страшно интересни. Що се отнася до зареждането на автомобилите с гориво, то също зависи от тази обща концепция на развитие, която ще бъде избрана. Защото ако се върви към развитие на хибридните технологии, към подобряване още на ефикасността на работа на автомобилите от Формула 1, защото знаете какъв огромен напредък беше направен в използването на горивото в формулата, в ефективността наистина на двигателите с вътрешно горене. Писали сме за това. Аз изпомням Анди Кола в едно интервю за Клуб S1 разказа подробно колко е напреднала цялата автомобилна техника в последните години и как това личи особено много в автомобилите от Формула 1, в двигателите им в момента. Тъй, че тази тенденция на по-малко количество гориво най-вероятно ще се запази. Но ако все пак се отиде към план Б, който е връщане към някакви атмосферни двигатели, които са еднакви, много евтини и състезанията заприличат по-скоро на някаква гонитба с много еднакви автомобили от типа на NASCAR, например, то тогава нищо чудно да се върне и зареждането с гориво, с малки резервуари, тази допълнителна атракция. Преварите със сигурност ще бъдат по-интересни, но пак, така, обобщавайки темата, всичко това би могло да се случи най-рано след 2020 година и то да се договори около 2018, най-късно 2019 година, което за момента не изглежда реалистично. Може би още по-напред във времето може да има и такива промени. За сега обаче по-скоро така перспективата е спорта да остане с един доставчик на гуми. Да, може би силите още да се изравнят, но без зареждане с гориво, просто пак с работата на гумите да се търси повече на брой изпирания в бокса в хода на всяко едно състезание. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.